Ли риска от пожари все по-голям, след като лятото започна с температурни рекорди и те първо ще става по-горещо? Нормална ли е тази африканска жега в България юни месец? И какво лято ни очаква? Ще разберем сега от Юлиан Стоянов и неговия добре познат на всички нас събеседник. Юли, добро утро на теб и на твоя събеседник. Добро утро, Марина. 2.8.30, а на мен вече ми е жега. Не знам какво се случва с това време, но Симеон Матев, климатолога, знае за това и с нас тази сутрин. Добро утро. Добро утро. Сега колегата ни Благой Бекриев ни показа два пожара вилнеха в Южна България през изминалата нощ и изминалия ден. Какво се случва? До кога? Пожарите върват ръка за ръка с засушаването. Такова вече е факт. Тази година пролетните дъждове свършиха по-рано. Съответно, това повишава пожароопасността в цялата страна и от тук нататък всеки ден, за съжаление, ще гледаме новини за пожари. Трябва да отбележим обаче, че една значителна част от пожарите са предизвикани заради човешка немарливост, т.е. отново ние сме по някакъв начин виновни за тези пожари. И при нас пак е добре, но не така е в Гърция. Сега е лято, жега за море, много българи тръгват натам. В южната част на страната температура и над 40 градуса в Атина днес очаква 45. Не, някакви съвети на туристите, които ще тръгнат натам? По принцип в момента се намираме в тази част на годината, в която слънчевите лъчи са най-силни. В часовете между 11:30 и 15:30 те падат по такъв ъгъл, че много лесно могат да изгорят човешката кожа. Затова взимайте мерки с слънцезащитни кремове. А иначе, естествено, че в най-топлите часове, пак в този диапазон, разбира се, сянката, прохладно място е много по-за предпочитане, отколкото да сте изложени на слънце. И все пак жегите се понасят много по-добре, ако сте до брега на морето или до някой водоем, отколкото да сте в вътрешността. Така че, ако имате възможност, бъдете на такива места. Също в градски условия няма как на работа се ходи. За спасяване от горещините Световната метеорологична организация и Световната здравна организация препоръчват престой в климатизирани помещения. Това са големи търговски центрове, учреждения, така че там също може да потърсите известна прохлада. И Ники Василковски преди малко ни каза, в жегите, като се разхлаждате, не пиете алкохол. Ама вие как се разхлаждате в това време? От Минчо Празников знам, че най-добрият начин за разхлаждане е да се пие айрян в жегите, но задължително айрян с сол. А мента? Мента не е моето питие, но една студена бира винаги мисля, че няма кой да откаже след един горещ ден, разбира се. Но наистина, когато се злоупотребява с алкохола и особено в горещините се получава не особено добра комбинация алкохол и претопляне и това може да доведе до опасни последствия за човешкото тяло. Следващата седмица малко ще се разхладим, макар и с малко, само с няколко градуса, чакани дъжд, а градушки. На фона на горещините, които имахме до момента, дори няма да и толкова малко, с 5 до 8 градуса ще паднат температурите в средата на седмицата. Разбира се, това захлаждане ще е съпроводено и с превалявания, с прегърмявания. И както винаги става след горещини, градушките са чест пътник на това и тези явления. Най-голяма опасност от така по-интензивни градушки има в централните райони в средата на седмицата. Много ви благодаря. Ами такова ще е времето. Стойте на хладно, пийте вода. Ние с Симеон Матев след малко скачаме във фонтана. Марина, към теб. Юлия, благодаря ти. Не скачате във фонтана, защото много солена глоба може да отнесете, но пък съвсем след малко в предаването ще дадем